Podemos tener las sesiones con la aplicación de traductor de Google, con la que trabajo en la mayoría de mis pacientes. Провеждаме сесиите с приложението Google Translate, което използвам с повечето си пациенти. ¿Podrías explicarme brevemente hace cuánto te iniciaron tus síntomas de distonía y cómo han evolucionado al día de hoy, por favor? Бихте ли могли накратко да обясните от колко време са започнали симптомите на дистония и как са се развили до момента? Симптомите започнаха март месец. Първо бяха по-леки, след това започнаха да се засилват. А, Сутрин ги усещам по-слаби, към края на деня започват да стават по-отчетливи, по-силни. И един път ми слагаха ботокс, юни месец. И сега вече така е доста силно забележимо. Когато се прибера вечер, след втората половина на деня всъщност усещам симптомите малко по-силни, но сутринта до обяд така се чувствам доста добре. Пак си извъртам главата, но не усещам такова напрежение. В смисъл доста по-малко я извъртам. Единствено най-големият ми проблем е когато шофирам. Тогава го усещам така най-силно го усещам.